Родих и вече от седмица съм с новороден вкъщи. Сега ще ви кажа какво да не купувате за бебето, защото със сигурност ще ви бъде подарено. На първо място ще сложим дрежките. Повярвайте ми, наистина няма нужда да се купуват изключително много дрехи. Първо, защото много бързо ги израстват. Ето, например, през нашия онлайн магазин най-поръчваните неща са бебешки щендер, в който очевидно има дрежки, балон отново с дрежки. Си купете само най-важните неща, като бодита, ритънки, да имате да си сменяте. На второ място играчки. Отново повтаряме, бебешките щендери при нас съдържат и играчки. Имаме балони с играчки. Даже ето тук има един пример. Нека да го покажа отблизо, все пак да му направя и реклама. И по принцип новородените бебета не разбират нищо от играчки. Те нито виждат, нито въобще могат да си играят с тях. Специално вие да вземате играчки няма абсолютно никакъв смисъл. И на трето място поставям електрически люлки, шезлонги, проходилки, даже активни гимнастики. Повярвайте ми, аз в момента постоянно получавам въпроси от мои близки приятели. Искат да знаят какво могат да подарят. Аз абсолютно умишлено не съм купувала тези неща, просто защото така или иначе хората ще искат да знаят какво адекватно да ви подарят, което ще ви влезе в употреба, но пък и не ви е нужно до 40-тия ден, да кажем. Оставете ги, за да ви ги подари някой, а вие с тези пари купете нещо по-смислено към този етап за бебето. А сега ми кажете в коментарите, вие имате ли някакви допълнения? Според вас, какво е изключително излишно да се купува за едно бебе, защото със сигурност някой ще ви го подари.